Боже, има хора, с които ми е толкова приятно да се срещам в ефир и вие сте точно такива. Добре дошли на Нина Николина и Калин Вельов. И за нас е истинско удоволствие. Всеки път тук е празник. И виж, днес пък ще ни е много хубаво наистина, защото освен, че ще забавляваме, има едни истории да разказвате, но в навечерието на Еньов ден вие имате едно участие, за което чакам да ми разкажете, а и утре на самия Еньов ден има нещо интересно, което сте замислили. Да, днес имаме концерт с Калин на един проект, който сме направили, който зрителите видяха част от него. Да. Започнахме още в Холандия, когато Калин беше в Ротердамската консерватория. Изцяло по негова идея да умесим този фолклор, да бъде малко по-модерно представен. И така пък Холандия е известна с диджейската си култура и с всичко. Калин допринесе с цялото си отношение към инструментите и всичко, което така обхожда. Аз, ако искаш, мога да говоря вместо теб. Не, слушам с интерес. Така ли е? За да допълни. Добре, това е начин на колко години вече е този проект? 20-тина си? Сигурно, да. 20-тина години, да, откакто работим по него, но в интересът, понеже ние наистина правим адски много неща с Нина, тя с нейните и солови проекти, аз с моите индивидуални и всъщност ние го движим в времето, в движение, го надграждаме. Така че той се развино, наистина стартира в Холандия с диджей, с Мартин Денев, пианиста, Коста, Кавалджията. Да, и по принцип през годините се променя и развива, както каза Калин, каним различни музиканти и сега до вечера така ли ще бъдем? Да, до вечера ще бъдем с едно ново младо момче. Дамян Йорданов, Кавалджия, който е от Пловдив. Да, а може би, така ако ще разказваме, Това е в рамките на София Summer Fest, което се случва в този уикенд. Вчера имало концерт, днес сме ние. Утре пак има концерт, доколкото знам, в Кино Кабана. Да, но открито под звездите няма да вали. И аз съм проверила, да. Така е. А пък на 25 юни сме... Ти имаш рожден ден тогава. Аз имам рожден ден, да. Какво ще правиш? По принцип, всяка година се, нали, такива партита се правят и всичко, а това е втора поредна година, в която работя. И да ти кажа, че повече ми харесва. Ще работиш на рождение. Ами да, някой друг ми е организирал партито. Двамата ли някъде ще ходи или имаш друг? Тя не искаше, но аз много натисках, примолих. Имаме Fusion Fest, фестивал в Търно, който отново е открита, отворена сцена с отворено посещение, което е параклиса горе, църквата, която е на Царевец на високото и ще е много хубаво. Къде да се занимавам аз да си го организирам, като някой може да го организира? Чудно. Добре, де, това имате и още общи изяви, искам да кажа. Лятото със сигурност има, правят се много фестивали, но такъв период, в който повече май вие работите. Да, работиме доста. 3 юли в 3 юли сме на джаз фестивал в Велинград. На 8 юли аз съм отново в Търново с латино проекта ни с Кубинката и Реваския, пак отворена сцена за салса, латино музика. А пък имаме изненада и за към твоя край отиваме. С Клеменска филхармония ще направим проекта Класика и традиция, който ще бъде представен в село Дебнево. Това е River on the Jam, фестивала, който се провежда вече няколко години. Тази година е посветен на фолклор, на етно и ще бъдем специални гости с нашия проект, с цялата банда плюс цялата Плевенска филхармония. Супер, така че браво. На 4 август, който е наоколо, аз не съм ходила в Дебнево, не знам къде се намира. Жуто, аз се замислям, като ми кажеш, аз не съм ходила. Ето сега на 4 който... казваш, ще на 4 бъда там, август, значи това е шанс. Дойдеш? Да, абсолютно. Да. Представям си някой как си от друга страна на екрана и си записва веднага. Сега 25, 9, 3 юни. Не, знаете ли какво? Не ти записвайте. Това е лято, хората почиват, искат да ходят да видят нещо. За да не си, да не затрудняваме зрителите, аз винаги казвам, че могат да ни последват в социалните мрежи, и в Инстаграм и в Фейсбук. Редовно постваме всички плакати, всички неща, които предстоят, музикални и не само. Аз като съм на караваната, си признавам, че поствам в предния ден, примерно предния ден или в деня на събитието. Предния ден, и не може човек да планира, си организира кое някъде. И когато съм на каравана и не се сещам за тези неща, ми е много готино. Да, кажи му, ти ще се ясно казвам, пусни нещо. Не знам как точно ще се процедира. Днес в Кино Кабана. Ох, забравих, добре го. Той се върна вчера от море. Добре, че съм аз да пускам. Виждам мутена, въпреки че ти си стенда, но както и да е. Ти кога се върна? Аз се върнах и аз скоро от Марокко.
Добре, на порции ще си взимате морето. Калин, ти си успял да снимаш и някакъв филм. Това пък беше изненада за мен, не знаех. Я разкажи. Да, оказах се в главна роля в детски приключенски игрален филм. Бендида се казва, Децата на Бендида. И аз играя капитан, който е пират на кораб. Всъщност, ще ти отива. Да, оказа се, че много ми отива. Пуснах специално и по-дълга брада. Сега фащам и тен. Снимахме на истински такива дървени стари кораби. Имахме до сега една сесия 5-6 дена във Варна на кораб, която беше емоционална и различна, защото морето беше бурно, духаше вятър, клатъче. Имахме така леки моменти с... Чакай, виждам. Предстоят ни сега още 2 седмици, 3 снимачен процес. Включително, че трябва да се рапирам с племеницата ми, която ходи на тренировки по фехтовка и много нахъсана да ме малтретирам. Аз мога ли да помоля продуцентите на филма това сако за сценични изяви да ми го запазите? Това е жестоко. Да, виждаш ли. Интересно е и е много готино. Аз по принцип съм приключенец. И много се правят филми за деца, много ми харесва това. Имахме толкова хубаво детско кино и дълго време не се правеше нищо. Сега ще стане страхотно. На 1 юни до година ще го представим на Деня на детето. Така че ще съм на първи ред с дъщеря, племеница. Супер. Нина... Моите деца ще ти пратя и тях на първи ред. Прати ги малко да почувстваш. Кучето прати си. Двете имам две вече. Две ли сте? Две. Да. Нищо няма да кажа. Много е хубав живота с животно, а с две още по-хубав. Но също имаме вече в къщата едно кученце, ти не знаеш, едно кученце и две котки станаха. Да, Калина е любител на котките, аз съм по кучетата. Да. И само се... Но той и на двете. Явно вече да. Добре, следващия път си говорим за животни. Сега, той понеже каза обаче проекта с кубинката, освен това филма, ти нещо извън работата с Калина ми кажи. Нещо извън работата, понеже стана дума за детски филм, аз направих един спектакъл, който е изцяло за деца. Над 6 години той е интерактивен, учим децата да играят на игри, изцяло подчинен на български фолклор, с български песни. Извадили сме песни, които са само от старите книги. Изцяло е така съобразен с това да запазиме традицията и да може да покажем на децата. Много се радват. Бяхме с спектакъл вече в Братислава по повод 24 май, завършването на учебната им година. И така ни предстоят есента, откриване пък на учебната година в различни държави. С много посолства работим, с културните институти, които представляват държавата ни в другите страни, защото така за всички е много важно типично българско нещо да гостува, което да така да продължи и да запази традицията. Разбира се, и в България ще имаме. Кралю Порталю се казва. Чакайте, само не казах, извинявай. Кралю Порталю, който е всъщност едноименната игра. Да, много хубаво и много ми харесва това, което правиш. Калина, много се радвам, защото Нина е някакси светски модерен човек и когато такъв човек говори на децата и въобще представя традициите, не им звучат някакси увехтяло, а какво е това сега, бабешки работи е нещо. Ние това правим много често в концерт. Аз много харесвам на Нина проекта, който са 4 певици изцяло акапела, само гласове и много често комбинираме нейният акустичен проект, магическите гласове с пендара или с джаз традиции и изключително магия, наистина чуваш чистите фолклорни гласове. Разбира се, когато ги примесваме и с модерна музика, както е с пендара днеска на този концерт, за мен това е авантюрата и предизвикателството. Аз пък авантюрата и предизвикателството на Калина, защото той обича да провокира и винаги го прави на сцената без предупреждение, е в проекта Джаз и традиция, в който сме с цялата банда, сменя размери, защото... Добре, че си с талантливи хора около себе си, защото иначе... Да му реагираме. Да реагирате, предполагам, че той знае, защото ако предварително се оговорим, ни отказваме. Не можеме, но на сцената няма накъде. Като каже, имаме песни, които са в ръченица и той, а знаете ли, че ръченицата прилича много на самба? И ние сме добре. Хайде, пей го в самба. Сменя размери, прави неща, постоянно дига темпата. Много интересни неща се случват. Аз мисля, че българският фолклор трябва да се интегрира в различни форми и да се представя по този начин на света. Това е така моя идея, така го виждам аз, защото в чистия му вариант наистина е красив, специален е, но когато успееш да го миксираш
в различни световни стилове, за мен става все по-интересно. Достига до по-различна аудитория, до младите хора, които всъщност са ни най-важните, защото те трябва да подхванат от някъде този интерес и да го продължат напред. Като казах, колко обичаш традициите, утре е нов ден, вярно ли ще ходиш някъде или поне си търсила да отидеш някъде, разбрах, че си пост си качила, къде се правят еньовденските традиции? Знаеш ли, доста усилия положих, за да разбера къде се прави. Като всяка година се каня да отида в едно село Стоилово, което е в Странджа. Там го правят по много автентичен начин. Моята съученичка и приятелка Атанаска Бонева е ходила с нейните три деца. Тя работи в Странджански ансамбъл и така от нея знам първо чиста монета, че там се случва и по истински начин. И се не мога да стигна до тая Странджа. И Калин като ми стовари... Чакай да ти кажа! Има концерт в други ден. Други ден си е други ден, тя ще се върне. Планира? Така, понеже много се отдалечих до Странджа, търсих в Велико Търново, намерих наблизо къде се случват неща, правят Еньов ден, но впоследствие реших, че трябва и с приятели да се видя и така съм намерила сега едно село, което е близо до Самоков, до Спей. И аз не го знаех вчера. Аз съм бил в Доспей. Верно ли? Да, има конна база и ходихме да яздим там с Карина и с Олена. И какво там ще прави? Взема Карина и Олена с мен на Еньов ден. Утре сутринта в 5 часа рано, ние имаме един час път до там. 4 трябва да тръгнем. Бабите са обещали да ме изчакат на площада, защото аз не знам къде е поляната, в която ще се търкаляме. Да, трябва да паруса да има. Ще го правиш ли? Наистина, за първа година много съм се навила да го правя и чак за да стигна до това село Доспей, трябваше да се обаждам на приятелки, които работят в Българска академия. Да си набереш и билки, знаеш, че имат изключителна мощ, когато са набрани на Еньов ден. Да, то всъщност това е, че тези билки се вярва, че в този ден са най-лековити и че ако, нали, ако се отъркаляш в русата, ще бъдеш здрав цяла година, нали, явно нещо се освещава. Калина, не те виждам в пет да се търкаляш в русата. Не, утре съм много ангажиран. По-скоро, като намеря няколко дена, ще отида при майка ми на село на Пастра в Рила планина. Тя бере билки. По време на COVID сме виждали. Да, идвахте на гости. На същото място майка ми бере билки горе в планината, така че този път съм решил и аз да участвам в този процес и ще намеря няколко дена да избягам нагоре да го направим това нещо. Познаваш ли билки? Не, но затова ще съм с мама. Аз между другото питам. Не ги познавам и аз. Постоянно майка ми цял живот, освен, нали, така фолклора носиите, дай, това е жълт кантарион. Мисля, че е Риган. Не съм светла, това Риган ли е? Ясно, и ти ги познаваш. Риган е. Виж, аз ги познах. Не са ми казали. Мисля, че е Риган. Трябва да стъркам. Да, Риган е това, хора. Аз целогодишно пия билков чай, набран горе от Рила. Така ли е, че е свързан с една история? Колеги, някой, ако знае да се обади в ефир, да каже какво е. Така ли ги избираме? Да. Я кажи каква е историята сега. Да вие какво ще ми разкажете. Това е мента. Мента? Браво. Ама, да. Неравната битка на Нина с прохосмокачка в Нидерландия. Тарарара! Това е жестоко. Ти разкажи тази история, ти си почива и пий кафе, защото тя е свързана с тя. Не, ако искаш ти набързо да разкажи, защото аз имам една друга да разкажа, която тебе ще изобличи. Като скандалджия. Аз съм студент в Холандия. Души се с Коста на гости при мене 2 седмици заради проекта. Репетираме през деня, стърча на лекции рано сутрин, уроци и така нататък. И тръгвам към консерватория, викам, Нина, оставам ти прохосмокачката да чистиш и в момента, в който тръгвам, чувам как тя включва. Да, тя включва прохосмокачката и почвам да чувам ця. Квартирата е мъжка квартира, музиканска. Е, голяма къща беше. Да, разхвърляни неща по пода. Аз си знам на всичките място, както си по мъжки, нали, подредено. Чорапи, това, онова, всичко Коста е... Коста готвеше. Да, всеки Коста имаше готвеше. Задача. И леко разхвърляно така по пода има неща, мини дискове, и тръгвам и по едно време чувам как Нина включва прохосмокачката и започва да се смучат всякакви неща от пода. В смисъл не подбираме. Чух чорап, запуши прохосмокачката, някакви неща, джунджурика там по това. И към не, спри, не дай повече, стига толкова, остави, аз ще си чистя, не. Много хитър номер. Всякакви неща, въобще не ставам за тая работа. Чудно си го измислила, браво, да. Това е начин да накара сигурно мъжа да подреди от земята всичко, което... Абсолютно, да. Разкажа ли кога
теб те свалиха от самолета. Да, разкажи, те си те не свалиха го от самолета, това да. Много ми да, харесва. Я разкажи, Калин, по принцип, така, първо трябва да кажа хубаво нещо за него, после ще кажа какво това хубаво доведе до това сваляне от самолета. Е, че Калин винаги е във всички, като пътуваме навсякъде, нали, винаги знаеш този момент, дето мога ли да паркирам тука, най-учтиво питаш, царя дава, падаря не дава, нали? Ние имаме оговорка, министър е казал паркирай там. Обаче портиера казва, какви сте вие? И Калин тогава се влиза с пълна сила, започва да се разправя с него, търси истинност, търси и докато правилно, справедлива. Да. И такъв човек е Калин. В Лондон сме с този проект Пандара. Гостуваме, пак бяхме в посолството. И си тръгваме. И обаче изпускаме полета и тичаме към гейта вече. И едни летящи врати, на които се вижда, че има някакво бюро, но ние сме много закъснели вече. Да. Всички са напред. А сме закъснели, не защото сме тиши късно летище, знаеш опашки, неразбория, сама неорганизирано с самото летище. Да, и връхлитаме вътре, изведнъж идва една жена, която казва, не видяхте ли бюрото, трябва да спрете там, да не започва някакъв... Моментално се върнете с много груб тон. И ние се връщаме, даваме паспорт, всичко минава, обаче го виждам Калин, който набира и отива, намира жената и започва. Не, аз казвам, може да се държите по-спокойно и по-учтиво. Да. Нямаше никой, беше абсолютно празно, закъсняваме за полета, влизаме, това е съвсем нормално, така на краища. И тя беше също доста така наежена и значи, горе в силата си. Тя е оперативен работник. Да. А ние сме в този момент, ние сме музиканска група и сме паспортите са в един в мен, примерно. Въобще изведнъж тази извиква наземната полиция и задържат Калин на земя. Влезнахме в пререкания, когато наежи се ситуацията и ме задържах. И го задържаха. И го сложиха на един стол и аз не знам какво да направя. Една жена зад мен каза, да знаете, няма да го качат на самолета, ако не направите нещо. И аз викам, какво мога да направя, защото то да не стане и аз ще застана там на стол. Обявиха, че съм заплаха за тероризъм. Тя каза, заплаша за тероризъм, оставаме го тук, няма се качи на борт. И ние се качваме, а аз осъзнавам, че неговия паспорт е в мен или въобще не знам къде е паспорта, но почвам да търся начин. И всъщност се качихме на самолета, помолихме капитана и всъщност се оказа, че може. Че може в един такава ситуация, капитана, ако реши, може да вземе пътник на борда, стига да реши на негова отговорност. Добре, каза, аз този го познавам, не е рисков, ще го взема или ще рискувам. Но слезе капитана, слезе на... Вярно ли? Да, капитан, браво слезе на тебе! Но така де, заради този характер, буен, това е смес между македонци и шоп. Ментата, я познай, я отвори, какво има в ментата, да видим. Така. Тъндърън. И тази история пак аз ще я разкажа. На турне в Германия с чупена ключица. Ти ли беше? Не, Калин. Аз с чупена ключица мога да пея, но той не може. Как ще свириш с чупена ключица? Това беше наистина голямо. Или не знаеше, че си с чупена ключица? Да, знам. Паднах много зверски. Точно ще тръгваме за турне, което го организираме много отдавна в Германия, в няколко града, заедно с Катя Костова, която така отдавна тя прави предимно театрални и сигурно я познаваш на арт театър. И изведнъж Калин уикендът, един ден има свободен и той се качва на планината с неговата приятелка, с куче. С кучето на приятелката ми Ирина. То погва едно стадо кози. Аз си представям как ще удуши някоя коза и въобще, защото е малко диво кучето. Хуквам след него и не виждам там едни трапове дупки и много бързо се засилих, много бърза скорост развих и се прибих просто и паднах, посрещнах една бабуна с ключицата и направо скъсах връзките и тя штръкна тук. И тук така са. И колко време имате до пътуването? Един ден, на следващия ден. На следващия ден или на последващия, не помня нещо. Ще идете ли веднага нещо да ти направя? То няма какво да се направи. Няма какво да се направи. Това нещо с операция след това се... Режат къс. Да, но всъщност пак героизма на Калин беше такъв, че каза, аз ще се справя, нали? Въпреки че много боли всичко. И така имахме концерт в Русе имахме тогава с. Първо в Русе и след това. Да, а там свири на барабани и той не можеше да си протяга ръката. Имаше такова, като има брейк. Брейк е когато се правиш, как свириш всички. И без да дигаш рамото и много да вил. И така ставаше и да свирваше. По-кротко. За втори път ми се чупа. Рамото чупих преди 3 години на сърф. Защо бе човек си чупиш ти постоянно? На теб ти трябва раменете и ръцете, чупи крак. Обаче не може сега. Докторите казаха, отлагайте турнето. Той каза, не отлагаме нищо. Пътувам с така...
Това е част от цената, която плащаме за... Не се ли усеща? Е, боли, да, боли, обаче в крайна краща сега... Да. Няма. Аз много мразя да отлагам концерти, да неща, които са планирани. Имаш ангажимент към куп хора. Това е организация, правиш месеци наред и така нататък. На всяка цена трябва да се случва. Нищо повече ви пожелавам да не чупите, никакви премеждия да нямате, освен готини спомени по всичките изяви. Много пътувания, до вечера Кино Кабана, на 4-ти запомни Велико Търново. Не, на 25-ти сме в Велико Търново. Аз ще ти напиша. Добре. На 4-ти август, Дебнево. Точно така. Супер сте, много ви благодаря, не ни остава време за тези истории, но билките си ви ги давам от сърце. Взимаме си ги с удоволствие. Това е мусалски чай, това е кантарион, виждаме, всички знаем. Това ли е жълтия кантарион? Да. Ще ти го.